Господин Томаш, нека започнем с вашата оценка за сезона. Вие споделихте първите си впечатления след матча с ЦСКА в София, но все пак няколко дни след последния матч. Какво мислите? Успешен ли бе сезонът за БВА? Винаги след матч така е хубаво да премълчаваш повече неща, за да не кажеш нещо, което не трябва. Но така след като преспахме два дена, мисля, че така е един доста луд сезон. За Берое започнахме по не толкова убедителен начин, след това успяхме да намерим в себе си. Получиха се доста хубави неща на терена, спортотехнически говоря. Успяхме да изградим един боеспособен отбор, който да наистина можеше да така да се получат много хубави неща през тази година, но в момента, в който излязохме на трета позиция, загубихме така самочувствие, загубихме увереност. Това естествено се държи на много неща, на много фактори, но изпуснахме така инициативата в нас самите си и изпуснахме трето място. Но като цяло, мисля, че така доста добро представяне от страна на Берое. По-голямата част от шампионата, с изключение на 3-4 така мача, в които наистина разочаровахме. Но като цяло мисля, че поддържахме добро ниво, особено средата на шампионата, особено когато нашата основна цел беше да приемем шестицата. Мисля, че го направихме по категоричен начин, добра игра. Така че мога да дам една доста добра оценка за сезона. Кое бе основната характеристика на отбора през сезона според вас? Говоря като облик, какво видяхте вие? Мисля, че това, което аз и екипа бяхме замислили, да се опитаме да играем футбол с притежание на топката, широко по терена, да може да си подаваме, да искаме да правим флангови атаки, да завършваме. В хода на шампионата успяхме така да съберем момчета, които да изградим добър колектив. И на доста от мачовете, мисля, че над 75-80% от мачовете бяхме доминиращ отбор. Бяхме отбора, който притежаваше топката, отбора, който искаше да атакува, отбора, който искаше да се надиграва. Даже и с грандовите. Така че характеристиката е, че сложихме една добра основа. Съжалявате ли за нещо през тази една година вече почти, с няколко дни може би, в която сте начало на БВА? Не, всеки един ден човек не трябва да съжалява за нищо. Всички решения сме взели аз и екипа. Всеки един ден сме били отдадени и продължаваме да бъдем отдадени за каузата на Берое. Работим от сутрин до вечер, правим го с желание, правим го с любов. Щастливи сме. Естествено, че има и негативни. Трябва да му обърнем внимание. Трябва да си извлечем нужните поуки и да искам да се развиваме. Кога ви бе най-трудно на вас и на играчите през сезона? Имаше ли ключов момент в цялостното представяне според вас? Нормално да имаме много тежки ситуации и моменти. Не са един и два, но като цяло за мен лично, като човек, най-трудно ми беше след мача с Лудогорец. Исках земята се отвори да потъна. Но тези неща, които не ни убиват, каза, че не правят по-силни. Това са уроци, които трябва да преминем през тях. И не съм казвал на футболистите, че ако беше лесно, нямаше смени. Какво се вече обяви, че през следващия сезон ще останете начало на Берое? От тук насетне, как виждате развитието на отбора? Аз имам договор с Берое и си го изпълнявам. Развитието на отбора, това, което казах миналото лято. Искам да напълня стадиона. Искам публиката да идва да се радва на един отбор, който играе в футбол, един отбор, който създава положение, един отбор, който не се притеснява срещу никой да излезе да играе и да се надиграва. Знам, че трябва време, знам, че трябват футболисти, знам, че трябват много неща, но когато си отдаден, когато работиш, винаги съм го повтарял и публиката дойде, ще бъда наистина истински щастлив. В тази връзка вие се опитахте да промените стила на игра на Берое в сравнение с последните няколко години, да кажем, смятате ли, че успяхте? До голяма степен да. Знам, че е много трудно. Винаги е много лесно да научиш един отбор да играе фаза защита или не е толкова лесно, но е
по-лесното? Кое е по-трудното? Да научиш един отбор да играе в фаза атака или да го научиш да играе в фаза защита? Да, но тук идва следващия въпрос. Всяка една страна има Министерство на отбраната, но няма Министерство на атаката. Но аз мисля, че пътя, който аз лично и така както виждам футбола като цяло вътре себе си, това кара публиката да идва на стадиона. Това кара феновете по цял свят да обичат футбол. Затова футбол е една магия. Една страст, която е за феновете. По този начин разбирам футбола. Естествено, че много, много, много грешки имам. Трябва да ги изчиствам. Но няма да се променям. Ще устоявам в себе си. И се надявам, че съм на прав път. Да поговорим за селекцията. Това неизменно вълнува много фенове, както винаги. Не съмнявам, че имате набелязани играчи, но бихте ли разкрили нещо повече? Има ли сигурни нови попълнения? Няколко думи за напускащите, които вече разбрахме в общи линии, но все пак да чуем от вас. Да, вчера се срещнахме за последно с отбора. Освободихме 5 човека и да се разбрахме с тях. Винаги е трудно в такива ситуации, но по-добре да ги кажеш нещата в очите. Може да сме сбъркали ни треньорите, но крайна сметка оценката е наша и крайното решение също. Ще искаме да привлечем нови футболисти, естествено. И имаме предварителни, така разбрали сме с някои футболисти, с някои имаме предварителни договори, които все още не сме го оповестили. Изчакваме точния момент. А мисля, че не е сега точния момент. Сега трябва да се насладим първо на една добра почивка. Всеки един да отдъхне, да прецени, да се направи анализ, самооценка, да бъде искрен със себе си, да прецени къде е сгрешил. И когато съберем на 11-ти, искам да виждам пламък на всеки един в клуба, искам да виждам амбиция, желание за развиване на абсолютно всички, за да си доразвим семейството, да го направим по-силно, с нужните компромиси от всеки един, който е трябвало да направи, но с много по-голяма амбиция, с много по-голяма решителност. Какво е нужно според вас за повишаване качеството на отбора като цяло? По-голям брой нови попълнения или само няколко класни играчи? Какво е вашето виждане? От всичко по-малко. Това, което казахте, баланс е много важен. Баланс е много важен и е много трудно да се прави селекция. Според мен това е най-трудното нещо. Така че ние, както и миналото лято, така и това ще подходим много по-внимателно. Ще контактуваме лично с всеки един футболист, който искаме да привлечем, защото на нас не ни интересуват само футболните им качества и чисто човешките достоинства, които е задължително да имат като клуб, като берое, за да може да доразвием себе си не само като спортно-технически, а като характер. Имахме много мачове, които проявихме характер, повеждаха ни, след това обръщахме, но имахме много мачове, които не поведат и ние се огъвахме. За да подобрим това нещо, трябва да имаме момчета са силни характери, остри камъни, както ние треньорите ги наричаме, но тези остри камъни, когато става въпрос за нашата съблекане, те трябва да бъдат заоблени. Когато става въпрос за противника, за всеки, който иска да накърни нашата чест, нашето достоинство, да бъдат наистина доста остри. Това ще търсим и се надявам да успеем. Да се върнем в тази връзка леко назад в изминалия шампионат. Смятате ли, че до някаква степен късата резервна скамейка и така в началните мачове на отбора, която отборът още не бе окомплектован, се оказаха решаващи за топ 3, защото реално Беро имаш тази възможност? Да, сега е време за анализи. Времето за анализи. Много са нещата. Те се натрупват. Началото така колебливо, което е нормално. Знаете, имаме 11 равни мача. Естествено и в момента, в който преценихме, че шестицата е близо, подходихме зимата в подготовката по различен начин, искахме да влезем в спортна форма много по-рано, за да може да гарантираме тази шестица. Но това е нормално след това, след месец и половина, да имаме колебания в спортната форма. Това е най-трудното нещо да се поддържа през цялата година. А да се поддържа, трябва да имаш равностойна скамейка и добри ротации. Но грешките нашите, треньорските, лично моите, и когато всички неща ги навържиш,
се получи точно това. Наистина имахме шанс за трето място, но се видя, че не сме готови все още. Много е труден процес на изграждане, на характер, на начин на игра, на стил. Да го поддържаш, това е най-важното нещо. Имахме мачове, които наистина се представихме много добре, но имахме мачове, които наистина бяхме под нивото си. Точно това ще искаме следващата година да минимализираме тези неща. Да няма голяма разлика, но да поддържаме така добро ниво. И наистина за това трябват класни футболисти, които да успяваме да ги ротираме, за да бъде всеки доволен. Това също ще бъде сложно. Но се надявам, че с аз и екипа ще вземем точните решения в точните моменти. Не за първ път казвате класни играчи, но през последните години Берой прилича по един от свободни агенти. Смятате ли, че така е по-трудно за създаването на класен отбор и такъв, който да атакува на изначалните места? Вижте, не съм тук да коментирам политиката на клуба. Това, което съм се разбрал с ръководството, те го изпълват на 100%. Политиката на клуба е задават собствениците. Мисля, че Беро е едно от малкото места в България, където всеки един, който работи в клуба, се чувства оценен. Всеки един трябва да дава повече от себе си. Всеки един трябва да иска клуба да се развива повече, а не само да чакаме от собствениците. Това е политиката на клуба и ни трябва да съобразяваме и трябва да искаме, а можем да доразвием още повече. Абсолютно всички. Абсолютно всички в клуба можем повече. Желана дестинация ли е Берое за играчите според вас? Мисля, че да. С изключение, че всички, които са извън Берое, очакват проект, който да надхвърля реалността. Което малко ме озадачава. Но по крайна сметка всеки си има глава на раменете, за да разсъждава сам и да си взема точните решения. С начин на работа, мисля, че е желана дестинация за доста футболисти, но не са в зенита на своята кариера. Така че има и плюсове, има и минуси. Почти накрая, какъв е плана за подготовка, да споделим може би и така, какво включва той? На 11 се събираме. Първите 3 дни ще бъдат направени медицински изследвания. След това ще бъдем цяла седмица тук в Стара Загора. Тук ще се подготвяме и на 18-те заминаваме за Банско, където ще проведем 14-дневен лагер. И след това обмисляме да пуснем футболистите за 2 дена и пак да се върнем в Банско, но това вече е до зависимост от какви отбори, какви контроли. Има неща, които трябва да се уточнят още, но като цяло план да не направим за подготовка. То, разбира се, в окончателния се вариант ще бъде обявен в официалния сайт. Накрая, какви са финалните ви думи и към кого бихте желали да се обърнете в този момент? Искам да се обърна към феновете на Берое, да им благодаря за цялата година, която бяхме заедно. Да им кажа, че аз, екипа, абсолютно всички, които сме в клуба, живеем с идеята, живеем с това Берое да бъде по-добър отбор. И моето лично желание е до година искам да видя стадиона пълен. И тогава, когато го видя пълен, това означава, че ние на тренировъчния терен и на официалния терен си вършим работа както трябва. Благодарим, успехи!